Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя най-добрия админ Боби Микс. Има ли смисъл да гледам нея сега? Има ли смисъл да казвам, че тя ми беше любовта? Лъка ми е, приятелю, как да издържа. Само като ми казваш, душата ме заболя. Ready to go home. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Взел си пръстен, приятелю, но нямаше смисъл да. Там стои на масата, събира пепелта. Дал си сърцето, приятелю, но нямаше смисъл да. Дадох и го дадох, а тя го пропиля. Всичко на нея и дадох, и нощ заби ми в гърба. Радио Холивуд, музика за душата. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Живот ли бе с нея, живот ли бе това? Обичахме се с нея, но тя не го разбра. Тежко ти е, разбирам, тежко ти е сега. Живота понякога прави така с хората. Ready to go home. Боби Микс, оригинално. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя, че от любов ще се отдавя. Хайде, брато, да пием, хайде, брато, да се напием. Нея аз да забравя,